Здравейте, драги зрители на 101 ТВ. Аз съм Данаил Костов, а вие гледате Хроники. Българската история е пълна с примери за нашето велико военно чудо. Затова днес ще ви представя една епопея, която е пример за това чудо. Дойранската епопея е едно от онези събития в българската история, които сякаш преливат от границите на военната хроника и се превръщат в символ на решителност, чест и професионализъм. В началото на 20 век Европа гори в пламъците на Първата световна война. Фронтовете се рушат, армии с милиони войници се изправят срещу една друга, а държави се разпадат или въздигат. На този фон в района на Дойранското езеро една сравнително малка по численост българска войска успява да сътвори подвиг, който и до днес буди уважение сред специалистите, ветерани и историци по света. Това не е просто победа, това е доказателство за възможностите на добре подготвените, мотивирани и напълно единни войници, които защитават позициите си с невероятна отдаденост. Резултатът е повече от красноречив. Хиляди загуби за противника срещу минимални загуби за българската армия. В продължение на 2 години българските части под командването на генерал Владимир Вазов изграждат сложна система от отбранителни линии, окопи, бункери, свръзбочни ходове, наблюдателни пунктове и артилерийски позиции. Срещу тях се изправят многобройни съединения от британската армия, подкрепени от части на гръцката армия. Общо над 40 000 души. В решаващите дни на септември 1918 година противникът изстрелва над 100 000 снаряда. Но въпреки този невъобразим огън, българската линия остава непробита. Артилерията на генерал Вазов, разположена така, че да създава кръстосен огън, нанася тежки поражения. Докладите от британските архиви определят битката като едно от най-трудните изпитания за техните 22 и 26 дивизия. Започва газова атака от страна на англо-гръцките сили. Тогава генерал Вазов казва увековечените си от историята думи: „Трябва да победим или да умрем. Друг избор няма“. Това е една от редките отбранителни победи на централните сили в последната година на войната, момент, в който по другите фронтове съюзниците вече настъпват. Но при Дойран българските войници показват изключителна устойчивост, дисциплина и умело командване, което напълно разбива плановете на противника. Съюзническите сили, уверени в численото си превъзходство и мощната артилерия, се сблъскват с непробиваема отбранителна система, изграждана с месеци наред под ръководството на генерал Владимир Вазов. Така Дойран се превръща не просто в победа, а в символ на военен гений и морална сила, който оставя траен отпечатък в историята на Първата световна война. Заключението от Дойранската епопея надхвърля чисто военния анализ. Това е урок по организация, по морална сила и по единство. Когато през 1936 година генерал Вазов посещава Лондон и стъпва на гара Виктория, генерал Хамилтън нарежда на войниците да застанат в шпалир и тогава лорд Милн заповядва: „Свалете знамената! Минава генерал Вазов, победителят от Дойран“. Признание, което рядко се отдава на бивш противник. И до днес на бойното поле личат останки от отбранителните съоръжения и мемориали, които пазят паметта за подвиг, в който малката българска армия показва на света, че смелостта и подготовката могат да обърнат хода и на най-нервната битка. Така
Дойранската епопея остава не просто страница в историята, а живо доказателство за това как духът и волята на един народ могат да оставят отпечатък, който не избледнява с времето. Тя напомня, че истинската сила не се измерва само в оръжие и числа, а в непоколебимата решимост да защитим своя дом и чест. Поколенията да продължават да черпят вдъхновение от този подвиг, превърнал се в символ на доблест и саможертва. Това беше от днешния епизод на рубриката Хроники. Надявам се да ви е било интересно. Не забравяйте да последвате Facebook страницата на 101 TV, както и страницата на 101 средно училище Бачо Киро.